След 8.30 Европа сутрин продължава в събота. Господин Емануил Йорданов, адвокат и бивш вътрешен министър, е в студиото. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Добро утро, господин Йорданов. Ще започна от там, откъдето приключихме последния разговор с народния представител от ГЕРБ, госпожа Мария Илиева. Възможно ли е нормално и безпроблемно функциониране на институциите, каквото е приоритет за ГЕРБ, при тези конфликтни ситуации, които постоянно се появяват, при престрелките между отделните институции? Визирам в момента уста главен прокурор, президент, премиер. Разбира се, че е възможно, ако в институциите работят грамотни и способни хора. Те ще работят независимо от това какви спорове се водят на най-високо ниво в държавата. Освен това, аз не мисля, че на който и да е би трябвало да бъде ограничавано правото на мнение. В крайна сметка, поне си мислим, че в България има демокрация, въпреки че на последните години ме карат да мисля, че Тодор Живков е възкръснал и ни управлява отново. Но независимо от това, всеки има право да изрази свое собствено мнение. Това е написано в Конституцията. Ако искат да ни забранят да мислиме и да говориме, би трябвало да изменят и Конституцията. Какво имате предвид под свое собствено мнение? Аз мога да имам своята оценка и за дейността на президента, и за дейността на премиера, и за дейността на главния прокурор. С риск, нали, последния да каже някакво адвокат, че там се обадило. Добре, но толкова е гласно ли трябва първите мъже в държавата да изразяват мнението си спрямо другите? Те имат право да избират. Когато зад един човек стоят 2 милиона гласа, мисля, че няма как да оспорваме правото му да изрази собственото си мнение така, както намери за добре. Тъй като споменахме главния прокурор, колко силна е прокуратурата в момент? Колкото преди една година, преди 6 години. Тоест? Ние имаме някаква много слаба памет като народ и ми е чудно защо се случва това. Сериала «Медиен Рамбо» го гледаме за четвърти или пети път. Единственият човек, който успешно е изиграл такъв сериал, е Бойко Борисов. Всички останали медийни рамбовци катастрофираха и поеха към небитието. Така че, когато залагаш първо на пиара, а след това гледаш всичко останало, не може да очакваш някакви особено добри резултати. Разтълкувайте ни сега какво означава медиен Рамбо. Какви качества се изискват, за да оцелееш в такава ситуация, след като казвате, че единственият оцелява премиер? Да се спрем на него като най-ярък образ в тази поредица. Спомнете си времето, в което беше главен секретар на МВР. Кожената тужурка, намръщеното изражение и появата му на всички места, където е извършено някакво престъпление, което е разкрито от служителите, но цялата слава се приватизира от главния секретар на МВР. Аз не си спомням в тази медийна поредица да се е показал някъде служител, който е в основата на разследването, което е довело до разкриване на един или друг престъпник. А това не е ли винаги така? Не е ли именно това причината да има лица все пак на тези институции, които стоят начело, които носят и отговорността? Да, ама когато някой е работил, трябва да се уважи неговия труд. Добре, тъй като загатнахте по темата с медиите, твърде медийни ли са акциите на прокуратурата? Това ли наблюдаваме през последния месец и половина? Точно това. За мен е оценката на работата на един прокурор може да бъде дадена по един единствен начин. Слагаме на масата обвинителен акт, писан от прокурора, и срещу него трябва да стои окончателен съдебен акт, който да осъжда обвиненото лице. Всичко останало е прах в очите на хората. Няма ли да го видим в бъдеще, евентуално? И тогава да можем да оценим работата на настоящия главен прокурор? Историята показва, че при такива неща обикновено в бъдеще виждаме плащане на обезщетения. Колко пъти е осъда на България за подобни театри, може да си направите сметка.
мисля, че рекорда в това отношение държи Цветан Цветанов. С какво тогава се различава Иван Гешев от предшественика си, от Цацаров, както и от предишните главни прокурори? Ами, Иван Гешев се отличава от предишните главни прокурори по агресивността си, по неудържимото желание за изява. Аз не виждам какво може да прави главният прокурор в 7 часа сутринта в един малък град, където били хванати 7 джипчи или нещо такова. Просто това не му е работа. Той е виж държавен служител, който има определени задължения и тези задължения се изпълняват в кабинет в съдебната палата. Борбата с битовата престъпност в такъв случай по този начин ли трябва да се води? Според мен много важно е да се търси не ефектност, а ефективност. И в тази насока би следвало да се анализират резултати от предишната работа, да се установяват пропуски в разследванията и на базата на тези пропуски да се пренастройва работата на правоохранителните органи, за да се постигат реални резултати. Има ли реални резултати? Имаме ли статистика за това по какъв начин се е изменила битовата престъпност през последните години? Затихнаха ли вече телефонните измами, например? Чуваме за обири, за убийства в по-малки населени места, където няма полиция, където живеят само възрастни хора. Ами, това са неща, които сме виждали във всичките тези 30 години след 89-та. Така че не мисля, че нещо съществено се е променило. По-скоро би следвало да бъдем искрени с хората и да казваме какво е състоянието на престъпността, защото не може един човек да върви по площадите и да думка тъпана, а в същото време в последната седмица да имаме всеки ден по един грабеж. Нощта с убит човек в София и излизаме с любимия израз, той е криминално проявен. Какво означава това криминално проявен? Всеки човек има право на живот. Така че убития човек, дали е криминално проявен, дали няма никакъв досег с правоохранителните органи, си е все убит човек. Звучи ми така, все едно нищо не се променя, независимо от кой е начало на прокуратурата. Какво трябва да се направи, като бивш вътрешен министър, можете да ни кажете, за да се предотврати или поне да се намали процента на битовата престъпност, която е бич за цялото общество? Ами тук въпросът не опира единствено до прокуратурата. Абсолютно всички правоохранителни органи трябва да имат участие в едно подобно усилие. Включително тук роля имат и парламента, и Министерски съвет, защото престъпността е пряко зависима от икономическото и политическото състояние на една държава. Когато държавата е стабилна, престъпността ще е по-ниска. Когато държавата не се управлява добре, това създава предпоставки за увеличение на престъпността, не само на битовата. Аз не мисля, че трябва да разделяме престъпленията на битови и други. Е, да, обаче ние през последните години чуваме, че престъпността намалява в България. Означава ли това, че е стабилна, че стои добре на европейската карта и че се управлява добре? България от 13 години в Европейския съюз и мисля, че трябваше да изглежда по съвсем друг начин в този момент. Как? Еми, поне като Унгария и Чехия. А как изглежда България във вашите очи? Зле. Защо? Ами, да. Защото припомнете си, ние в момента имаме 11 годишно управление на една партия, което много хора възприемат като авторитарно. Защото партията е като в стихотворение на Маяковски. Когато кажем Ленин, разбираме партията, когато кажем партията, разбираме Ленин. В началото на това управление се появи явлението, което наричаме с общо понятие калинки. Назначаването на хора, които нямат необходимото образование, нямат необходимата професионална биография за определен пост, води до снижаване на качеството на управлението. И това е тенденция. В
включително и хора, които нямат и волята да свършат работата, за която са назначени. Тези дни имаше един изключително грозен пример, който видяхме във всички телевизии. Министър-председателя се караше на шефа на АПИ, така както учител по физическо се кара на палав ученик. И на базата на тая кръчмарска кавга в Министерски съвет се появяват документи, които са подписани от премиера и от които се вижда, че неговия подпис стои под въвеждането на режима за винетки, дори и за пътя Банкя София. Мислите ли, че така наречените калинки ги има само откакто ГЕРБ дойдоха на власт? Преди това не ги е имало. Винаги ги е имало. Въпросът е за мащаба. Увеличил се е мащаба. Ужасяващо. Ако говорим за авторитарно, както вие го наричате, управление, ако такова е усещането, виждаме, че на сцената на политиката в момента има един друг играч. Това е президентът Румен Радев. И неговата фигура също изглежда достатъчно стабилна, а тя постоянно оспорва управлението на ГЕРБ по един или друг начин. През седмицата видяхме включително и шествието, което споменаваме постоянно, което също беше навсякъде в новините. И по време на почитане на паметта на Левски беше оплюто управлението. Имаше дюдюкания, имаше освирквания към ГЕРБ. Това как го коментирате? Грозно е пред паметника на Левски да има подобно поведение, независимо от това откъде идва. Но все пак трябва да припомним, че не президента освиркал Фандъкова. Аз харесвам Йорданка Фандъкова като човек, но не и като кмет. Така че реакциите срещу нея при едно твърде дълго продължено управление на София, според мен са разбираеми. И тук бих искал да припомня един случай, който съвсем слабо беше огласен от медиите преди години. Беше първия мандат на ГЕРБ. ФСБ се върнаха на сцената с един великолепен концерт в НДК. Естествено, публиката не бяхме фенове на ГЕРБ. Но когато свърши концерта на ФСБ, започна изреждане на кошници с цветя, появи се един заместник министър на културата, не си спомням как се казваше, който трябваше да прочете приветствие от Бойко Борисов и от Вежди Рашидов. Цялата зала го освирка. Така че тогава го нямаше Румен Радев. И не може да кажем, че той го организирал. Има си настроение срещу ГЕРБ. Има голяма част от обществото, които не харесваме ГЕРБ и искаме управлението да се промени. Така че управляващите трябва да свикнат. Всяко управление, не само за ГЕРБ. Сигурно винаги ще има за и против. Естествено, и това е нормалното. Какво е мястото на президента в момента на политическата сцена? Мястото на президента е много сериозно, защото той от доста висока позиция изразява мнението на голяма част от българския народ. На коя част от българския народ обаче? Ами тези, които не харесваме управлението. А каква е алтернативата на това управление? Ляво, дясно, център? Може ли тази алтернатива по някакъв начин в бъдеще да бъде водена от президента, тъй като се заговори и за това, че той самия може да направи партия? Ами президента е интелигентен човек и не мисля, че би се насочил към създаване на партия, при положение, че няма подобни права по Конституция и по закон. Що се отнася до алтернативата, сега Бойко Борисов си има доста медийни клакьори, които обясняват на народа, че нямало кой. Ако той се махне, изведнъж България остава някаква безстопанствена държава и няма кой да управлява. Винаги ще се намери кой. И смисълът на демокрацията е да се сменят хората в управлението, да има някакво движение, да се променят идеи, да се променят практики. Иначе, колкото повече едно управление стои в същия си вид, то затъва в собственото си самодоволство и нещата няма как да върват в добър план. Добре ден, нали затова има избори? Обаче хората се избират пак същите лица. Аз затова ви питам, коя е алтернативата на ГЕРБ?
Ами, има избори, но аз не си спомням в друг период от развитието на България да е имало толкова вицове за избори. Ако започна да ви разказвам вицовете за изборите, които се провеждат от 2009 насам, няма да ни стигне времето от цялото предаване. Да, оставете вицовете, да се концентрираме върху фактите и върху това наистина кой би могъл да замени ГЕРБ за едно по-добро управление, както казвате вие. Всеки. Какво означава всеки? Абсолютно всеки. След като 10 години и повече вече няма такъв вариант. При положение, че едно управление не е добро, е съвсем нормално да се появи някакво друго. Ако тези, които са дошли на място на ГЕРБ, не се справят, отиваме на нови избори. Да не би някой да е мислил, че има кой знае колко готови за управлението 96-та година, когато България беше съборена като цяло. За да се върнем към действията на главния прокурор, той беше, ще ви помоля да коментирате едни негови думи, той каза никой да не му дава акъл. И спомена името и на президента, и на Бойко Борисов, спомена името дори на военния министър, на бизнесмени, включително Бошков, Ковачки, на Домощир. Умишлено ли бяха избрани точно тези имена, които той изреди? И как коментирате това негово изказване? Ами, това е продължение на една арогантност, която се появява по върховете на прокуратурата много преди Гешев. И то е производно от сбърканата структура и място на прокуратурата в държавните органи на България. Всеки един главен прокурор се смята за недосегаем и именно заради това отрича възможността някой да коментира дейността му. Не дай Боже да го критикува или най-голямото престъпление е да кажеш, че прокуратурата трябва да бъде извадена от съдебната власт. Подобен език не е допустим за главен прокурор, но него го имаше и при Цацаров, въпреки че Цацаров се стараеше да бъде много по-фин в изказа си. Аз си спомням един случай във Висшия съдебен съвет, един от членовете на съвета му зададе някакъв въпрос и Цацаров, който в онзи момент явно не е бил в добро настроение, му отговори: ти кой си, та ще ме питаш. Проблемът е начина по който се казва или това, което се казва. Защото... И двете. А прокуратурата не е ли наистина независим орган? Не е ли нейната работа именно това да разследва? Ами, за всеки един главен прокурор бих казал, че прокуратурата е независима единствено тогава, когато разследва престъпления. И това трябва да бъде гарантирано от закона и от конституцията. Но тя не може и не трябва да бъде безконтролна. Защото в момента всеки един главен прокурор, независимо от това дали се казва Иван Гешев или Брайан Джонсон, може да прави каквото си иска, никой не може да го пита, никой не може да му търси отговорност. Нали за това беше идеята да има независим прокурор, който да разследва главния? То какво се случи с нея? Доколкото знаем, беше одобрена по някакъв начин, но от тук нататък ще се осъществи ли според вас? И ще има ли ефект? Идеята не съответства на Конституцията и, извинявам се за израза, е чисто малумно. Но беше одобрена от конституционните съдии, доколкото знаем ние. И в крайна сметка, не смятате ли, че трябва да има такъв човек, който би могъл да разследва главния прокурор, след като самия вие казвате, че той е без контрол в момента? За да се измисли такъв прокурор, би трябвало да се промени Конституцията. При действащата конституция това няма как да се случи. А що се отнася до контрола, който може да се осъществява, най-лесно може да имаме контрол върху прокуратурата, ако тя е част от изпълнителната власт, главният прокурор е министър на правосъдието. Изненадахте ли се от действията на Иван Гешев срещу Васил Бошков? Не. Защо? Ами, защото това е част от едно последователно поведение, но това, което е показала практиката в предишните години, е, че когато по такъв начин се действа срещу един бизнесмен, това води до цялостно разрушаване на бизнеса. Вътре в държавата. И ако
нямаме накрая осъдителна присъда, резултатите очевидно ще бъдат плачевни. Ще има ли осъдителна присъда за Божков според вас? Трудно ми е да кажа, аз не познавам делото, но е крайно смущаващо, ако това, което се изнася в публичното пространство, е вярно. Как може в една държава някой да си позволи да не плати дължими данъци в размер на 500 милиона? А трябва ли да има съдебно решение, това е последен въпрос, за да се изземат части от колекцията на Божков? Защото това вече се случва. Те са пренасени в Националния исторически музей, взимат се части от неговата колекция, част от която е регистрирана, малка част, разбира се, но необходимо ли е съдебно решение или може да се случва и по този начин, по който виждаме, че се случва? Като адвокат ви питам. Ами, да, за всяко едно претърсване и изземване е необходимо определение на съда, което го разрешава. Добре. Много ви благодаря за това гостуване. Господин Емануил Йорданов, бивш вътрешен министър, адвокат, беше мой гост. Европа сутрин продължава. Останете с нас до 10.